Здравейте! Днес ще играем играта Doors. Да, Doors. Изобщо не съм я играла, не съм я виждала, днес я намерих. Не знам какво трябва да се направи. Знам, че е страшна и е нещо, но отвори се някаква врата и влязох. Не знам какво се случи, но почваме. Така. Дано да започне по-бързо, защото започна. Какво се прави? Не знам. Добре. Не знам дали ще ме кони. Какво е това? Асансьора се затвори. Асансьора се затвори, хора. Добре, навън вали. Защо има 3 асансьора? This painting is... Добре. Малко е страшничко. Буквално 11 часа. Какво стана, бе? Отвори се врата. Пак се отвори. Чакай. Добре, не ми е ясно какво заправим, но те вратите просто се отварят. Нещо почука на вратата. Хора, чуват се стъпки. Буквално се чуват стъпки. Добре. В тях... Отвори се... Дай да видим. Тук картините. Тук... Трябва да се криеш ли? Буквално се скри. Не знам какво трябва да се направи тук. На мен от тук е така много е страшно. Добре. Отвори се. Не знам защо вратите се отварят, когато минеш до тях. Тук има някакво писмо. Мога ли да го... Не мога да го прочета. Тук имаше молив. Чакай. Какво стана? Защо премигнаха светлините? Там трябва ключ. Тук отворихме. Тук горния рафт. Как се отваря? Добре, както и да е. До коя врата сме? До 9-та. Този просто отива до вратите и прави нещо. Ето. Изобщо не разглежда. Стига. То така може да се превърти цялата игра, бе. Ето, сега видяхте ли го? То навънка вали. Аз мислех, че тази игра ще е страшна някакси. Тя е... Тя е някакво просто трябва да ходиш и да събираш някакви... Не да събираш, а да ходиш към вратата.
Аз мисля, че трябва да събираме и ключове. Там е тъмно, аз не ходя. Някой идва. А не, това са моите стъпки ли? Охо! Мечка, страх ме не. Добре, там е тъмно, не. Трябва ни фенерчета. Ето, имам запалка. Това защо падна? Оф, ама сега как ще минем? Тук няма нищо. Е така, което тук. Какво стана? Какво се... Вратите се отвориха. Буквално не знам какво стана. Тук сме. Че ще ми свърши заряда. Добре, тук има много врати. Моля те, не отваряй вратата. Знам, че не ме чуваш, но... Аз искам да разгледаме някакси, а той само минава. О, лепенка, трябва да вземаме лепенките. Спри да съскаш навсякъде и без да гледаш. О, фенерче има. Аз имам фенерче, така че момент е безмислен. Айде го свечна. Сега трябва да си взема нов. Ма не мога. Добре, айде просто минаваме през всички врати. Добре, минавам през всички врати и... Окей. И почти стигаме. Тая врата трябва ключ. Нямаме ключа. Моля? Тук има фенерчета, почакай. Добре, няма да вземаме фенерчета, ще се вземем тъмно. Ето ви, сега не ни трябва. О, неки. Добре, като не сме отворили половината врати, как трябва да намерим ключа? Добре, надявам се някъде. Някога да го намерим. Тук се скрих. Той какво беше? Аз наистина не го видях. Чакай, бе! Моя в играта ли е в играта? Къде е този ключ? Наистина не знам къде е този ключ. Как ще го намеря изобщо? Оф.
Ето го! Слава Богу. Я само първо да видя дали вратата е там с ключ. Няма врата. Какво? Тук ли сме? Ох, това беше много страшно. Ау. Oh, hello, it's your display. Какво? Той се... Ужас. Ами, приятели, стигнах до 17-та врата. Не успях повече. Да, малко е изолагация, като миналата игра на 99 нощи. Дето оцелях само 2 дена. Изолагация е малко, да. Но, добре, 17 врати е добре. Аз дори не знаех какво се прави, така че е горе-долу добре. Така, ако ви хареса видеото, приятели, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Чао!